Ще бъдат рехабилитирани 750 квадратни метра тротуарна настилка от двете страни на улица Мургаш. Ремонтът е предвиден в капиталовата програма за тази година. Вече са обновени тротуарите на улиците Капитан Данаджиев, 750 квадратни метра, Паиси 1250 квадратни метра и Христо Ботев 1280 квадратни метра. Престои дейностите да започнат и на улица Спиридон Грамадов. Предвидени за ремонт са и 1380 квадратни метра тротуарна настилка по улица 3 Март, от кръстовището с булевард Трайко Китанчев до това Цар Освободител. Ремонти ще има и в квартал Въбел. Те ще обхванат 2200 квадратни метра на стилки от двете страни на булеварта Александър Стамбулиски в централната част на квартала. 8500 квадратни метра е общата площ на тротуарите, предвидени за обновяване в капиталовата програма на Община търговище през 2020 година. За целта са заложени над 150 000 лева. Нови тротуари ще бъдат изградени и като част от благоустрояването на кварталите в района на улица Скопие и този заключен между улиците брати Миладинови, Дамян Груев и средно гора. Очаква се дейностите там да започнат през есента.